Добре. После пак ще говорим. Какво има? Здрасти, Камелия. Каква прекрасна изненада! Всъщност, тъкмо говорех с един от елфите си и разбрах, че може да получиш подаръка, който си пожела за Коледа, ако продължаваш да се стараеш. След като си тук, хайде заедно да погледнем голямата ти книга. Ха-ха-ха! Аха! Виж се само! Колко бързо растеш! Я виж, майка ти. Тя много те обича. Трябва да ида в лабораторията, за да разгледам новите изобретения, които елфите ми направиха. Камелия. Искаш ли да се срещнем там? Да? Чудесно! Значи ще се видим съвсем скоро. Чао, чао! Хо-хо-хо-ха!